Здравейте хора, това съм аз Бобчо Гейминг и днес ще снимам как отварям пакове на FIFA. То е приложение за отваряне на пакове, защото FIFA заема твърде много банд и не мога да я инсталирам. По принцип, брат ми също можеше да се включи и не е включено не е късно да се включи. О, добре. Значи, избирам първо един такъв отваря и задължително да избирам от всеки пак по един и накрая си правя отбор и си правя отбор Арнатович. Следващия пак Мюлер. Тебе те искам. Може и по повече от един. Да взем. Yes! Next lucky. Добре, стига 3 такива. Сега ето такива. Добре, значи прехлавя. О, yes! Добре, ще рано го запазвам. Добре, сега си затварям очите. Българин! О, запазвам си го. Добре, отново. Гризман, супер! Отново. Тогава. Отново. Айде, дай нещо силно. Меси искам. Няма Меси. Добре, сега. Това е време за такива. Добре. Чех. Ети ми трябваше. Джерард, аз съм голям фен на Ливърпул. Тук няма да избирам никой. Фалкао не ми трябва. Шнайдер. Кедира. Тогава вече го избрах. Добре, дайте да видим сега колко играчи си. 11. Добре, това са 11-те играча. Види, искаш ли да се сравняваме? Сега ще ги сте всички. Идваш ли за пак състезание по пак Opener? Имаме право да си изберем 11 играчи и на който са по-силни играчите, той печели. Съгласен? Окей. Окей, значи първи съм аз. Не, искаш ли първи да си ти? Не, види първо. Значи, да знаеш тези си... Избери си някой от тези пакове, които да отвориш и имаш право на 11 общо играчи да е такова. Има Viva Fitness. Viva Fitness? Айде това. И Дармиян, бе. Дармиян. Избирам. Можеш да не си избереш никой от този пак и цъкаш next пак. Абе, виж, че тук снимам с селфи камерата. Много добре. Next пак. Не искам нещо. Кущелни! О, Хендърсън! Какво сега да правим? Ей, тук цъкаш. И на кущелния тук долу. Гюндоган! Добре,
9, избрал си 3, още 8. Кейхил! Има ли българин? На мен ми се падна... Да, има българин, на мен ми се падна Георгиев от Рубин Казан. Вие дай да се да снема и това. Крема. Тук се тъпи. Матип. Да знаеш, може и от други... има от бас. Да знаеш, може и от други, ако искаш цъкай... Серхио Роберто, не мисля, че е много готин. Ако искаш цъкай... Ето тук Otter Packs. Otter Packs. И тук цъкаш Limited. И ето тези могат да се паднат сини. Това са от играчи на сезона. Ако искаш да цъкай... Айде това. Това... Сервейко! Ракитич! Или Ракитич. Никой не е сигурен за неговото име. Давай. Миранда. Марес. Арен Марес. Его е Миранда, ако искаш. Найде Миранда. Добре, дай next pack. Шнайдер. Дракслер! Имам и Дракслер. Да знаеш, че ти трябват и защитници. Чакай, цъкай на Otter Packs и ето Limited и ето тук. Тук... Hulk Smash! Давай нататък. Next. Не, England. Next part. Колко бе? Пепи! Как си бе, Пепчо? Ого, тук... Коке! И Пепе! И сега нататък. Сократис. не. Мандана! Здравейте. Здрасти. Кой си ти бе? Хернандес? Това е Чичерито, както го наричат. Чичерито. Да, и чакай да видим колко такива си... Колко играча. Искаш ли туалетна, миличко? Ето тук. Туалетна искаш ли? Ето цъкаме назад. Или при мама ще ходиш? И 13, избери кой дам да изтриеш. Да не се напишка? Добре, Марес. Ако искаш изтри. Изтри Марес и някой друг. Сори, Мар. Бам. Ама тя Маничка, трябваше, ако ви каже на вас, че се къща, трябваше да я закара. Да. И мисля, че Хендърсон. Ами тя Маничка още и за това. Гюндоган. Стъпнете там Добре, сам. който си искаш три. Хендърсон ме кил. Миранда, ти си толкова... Добре, няма да коментирам. Сега Покажи го на съм момчетата, те аз. разбират от Франкенщайн. Вижте момчета какво смешно пътене. И аз ще си избирам. Охо, тук те почна. На паричка. Навас. И Мустафи Вертонген. Кой е Вертонген? И Кок е тук. Коке няма тук никой да взимам. О, почнахте. Който е? Почнахте. Лопес? Лопес на... не знам си никой. Ибрахимови. Не е толкова добра, макар и. Да, аз не съм голям фен, ама... Тук те смазах. Всъщност никой не искам. Next pack. Айде, и Торпас ще го взема, че ми трябва някакъв дефанзивен. И Варен ще го взема 100%. Да. Марта се напишка. Тя е Маничка мало, тя е по-маничка. Гризман. She's not even 3 years old yet. Това е тук. Тук не. She's 2.5. О, и тук не. You're 3.5. Богба. Твърде стар. Стига бе, дайте някой хубав. Вили! Вили! Да бе, така не е чувство. Виж този. Алаба с пянич. Мега комбо. Комбо тук те размазат. И Уейн.
туалетна стойка закри. Тук велите размаза по всекъде. Айде, вземам евра. Чакай, дай да видим колко такива карти. Много съм си избрал, бе. Добре, избирам да изтрия Гонзало и Гуин. И като ги гледаш, Айде някой си. Пянич. И още... Даже знаеш, беше ми на 18 години. Беше от Ай сега, кой е по-силен? Има време, Моя. Не, Скоро е Вили. няма много пари. Ма 10 пъти по-силен. Гледай, че ми Ибрахимович последна форма. Милик последна форма. Боби е бог. Добре, хора, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Как го смазах. И чао-чао. Сабскрайбайте и лайкайте също така. Чао-чао.